Стъклена бутилка кола от 5 метра височина, без кутия. Дали ще оцелее? Чакай бе. Какво е? Ай, тази количка тъмън иска да я тестваме. Искате да тестваме стъклена кола и не ни вярвате, че тя ще оцелее без кутия. Сега ще разберем. Без кутия, в 2 метра хартия и без да прекъсваме кадрите. Айде! Два метра хартия. Дай ми сега колата. Айде! Без прекъсване. Давай нагоре. Над 5 метра височина. Кола, опакована само в хартия. Нека да видим дали ще оцелее. Стъклена бутилка кола от 5 метра височина, без кутия. Дали ще оцелее? Нека разберем. 3, 2, 1. Я дай за малко. Фърли. Фърли. Няма, фърли я, бе. Сега ще видим дали ще оцелее без хартия. Фърли я. Аз ще избягам. Истинска кола. Без кутия наполовина. Да, ще го предавам. Какво повече да кажем за нашите приятели хейтерите? Дайте още хейт. Специално за моите почитатели хейтерите, нека да видим височината. Защото това не било 5 метра. Колко е? 5,30. Дайте други идеи. Всичко, което пробвахме, остана здраво. Какво още може да тестваме? Пишете в коментар.